Може би, така да кажа и аз като едно сравнение, когато един човек бъде хипнотизиран, той не знае какво прави, започва по един много странен начин да се държи, може хипнозата и от разстояние. Значи магията е един вид хипноза. Разбира се, нашите мисли си мисля в последно време, че летят със скоростта на светлината, а може би и по-бързо от скоростта на светлината, за да достигнат до нечий мозък, който се намира примерно в Япония или в Америка. Вие така ми обръщате внимание на тези важни въпроси и аз се сещам преди години, като живях в Истанбул, гледах предавания, които бяха целенасочени с действието на хипнозата върху хората. Аз се ужасих от това предаване, но другите хора, които не разбираха от това, мислеха, че е някаква атракция. Беше поканен един много голям английски специалист, който правише на сцената хипноза на младежи най-вече, защото те са най-ентусиазирани. При всяко предаване аз просто изпадах така в ужас, защото знаех какво ще последва след това с тези младежи. Те, например, не знаеха какво правят. Лаеха като кучета, лазеха по сцената, говориха несвързани неща, които не знаеха просто къде са, кои са, какво правят. След като дойдат в съзнание, хипнотизаторът ги питаше: знаете ли вие какво правихте? Те казват: не, аз не помня. Нямаше един младеж, обикновено младежи бяха, по-малко бяха тези хора, които бяха в по-напреднала възраст. И един не каза: аз правих ето това, аз помня, че правих това. След това вече, след около година, чух, че това предаване са го забранили. Не точно предаването, но тези части от предаването за хипнотизирането на хората. Затова, защото някои от младежите са попаднали за лечение в психиатрии. Тоест това, което аз си мислих, че може да стане, вече е станало на практика. Така че тези неща са много важни и трябва да се разглеждат от различни научни институти на високо научно ниво, както и телевизиите да дават достъп до зрителите на такива предавания, в които ще се обяснява научната същност на някои явления. Да, в тази насока да разширим малко, така както се помага на един човешки орган енергийно, той да възстанови своята енергийна хармония, може и да се отнеме енергия и, нарушавайки се енергийният баланс, органът да започне да боледува, защото на клетъчно ниво физико-химичните, физиологичните процеси да се нарушат. Възможно ли е това? Разбира се, че това е така. Аз казах, с определен вид енергия може да се действа върху съзнанието и поведението на човек. Освен това, може да се направи така, че човек да изпадне в кома или в така наречената клинична смърт. Освен това, може да се направи така, че да го боли глава. Под едно такова енергийно въздействие или вмешателство, да го нареча, човек може да усеща, че има болки в корема. Първоначално може би така само симптоматично, да и те да отзвучават. Но ако по-дълго време се действа с определена енергийна честота върху този орган, т.е. да действат неблагоприятни полета, както съм ги нарекла, за функционирането на даден орган, органът може да закърнее или той да не функционира правилно. Т.е. казва се, че органът вече е болен. И тази степен на заболяване в последствие може да се увеличава. Да, това е много интересно. А възможно ли е мозъците на няколко енерготерапевти да се обединят като една компютърна мрежа и да се насочи тази енергия и да влияе върху някои събития, дори от общественият живот на съответен регион, страна и така нататък? Това е много интересен въпрос. Аз имам някакъв отговор за това. Мисля си, че вече в България са правени такива неща.
Но хубаво е, когато отделните мозъци на биоенерготерапевтите са такива, че техните излъчвания могат да хармонират помежду си като вълни. Имали сме много горчиви случаи, когато чета във вестника и примерно някои биоенерготерапевти се обединяват и казват, че дадено събитие ще се случи така, както те мислят и както те желаят, но може би по тяхното въздействие събитието не става в желаната от тях посока, а става точно обратното на това. Имали сме много такива случаи, просто не искам да ги споменавам в едно наше такова предаване. Да, и тези психотронни влияния могат ли, така да го направо, директно да го кажем, да повлияят върху голяма група от хора? Например, на някакъв митинг, на манифестация и да се промени желанието на тези хора. Те да започнат да изпаднат в някаква екзалтация. С машини може ли това да се направи? Може, разбира се, и без машини може да се направи. Стига човек, който умее да прави тези неща, да управлява правилно мислите си и се получава една обща психоза. Примерно, ако бих желала, бих могла да направя така, че всички или повечето хора, примерно, да гласуват за този представител, за който аз съм избрала да бъде. Правила съм такива опити и съм виждала, че опитите ми са успешни, но днес няма да говорим за това. Да. Нещо да споделите от вашият опит с пациенти, с някои по-тежки случаи, например онкологично болни, как вашият метод им е помогнал от тези почти нелечими заболявания на 21 век? Бих искала да започна с един много интересен случай от Истанбул. Преди години се запознах с една млада госпожа, която работеше като магазинер в един магазин и казах: дъще, ти имаш кисти на шията. Тя казва: моята шия си е много хубава, нищо ми няма. След няколко месеца е отишла на преглед в университетската болница в Истанбул. Тя е наречена Чапа, болницата, и лекарят й открива, че има няколко кисти, описва им големината и предлага след около месец, месец и половина да отиде госпожата там да я оперират. Свекърва й беше много разтревожена и ме помоли, ако мога да я лекувам. Започнах лечението. Освен кисти, с ужас разбрах, че има и рак на гърлото. Ако не я бях лекувала госпожата, просто щяха да я оперират и след това може би щеше да почине или щеше да живее, както казваме българите, като ни жива, ни умряла. Болната се казва Нурай. След това, като направихме лечението, тя отиде отново при същия професор, който за мое очудване е бил само на 32 години. Пожелавам и българските професори така да стават на много млади години професори. И казал професорът на съпруга й: нищо няма, тъй като само съпругът ти знаеше, че тя има освен кисти и рак. След щателен преглед е казал: вашата съпруга нищо няма, нито рак, нито кисти. Не сме разказвали как минаха тези кисти. Те са ми много благодарни. Освен това, в последствие тя роди едно трето дете, момиченце, и аз много се радвам за тяхното щастие. Това е един факт, който мисля, че не може да се оспорва, и мисля, че би било глупаво някой да седне и да оспорва резултата. Освен това, бих искала да ви покажа едно друго дете, което живее в Бурса, родено е в Кърджали. Тук на снимката е с майка си. Детето, като се е родило в Кърджали, нямало отвор на ануса. След 6-7 дни са разбрали това, за ужас на семейството. Завели са го в Пловдивска болница.
Там наш лекар го е оперирал. След това, като отиват в Бурса, един богат мъж казал: да, аз ще ви платя операцията, но няма да ви платя престоя в болницата. След това майката ми разказа как хубаво е минала операцията. Един професор там е оперирал момченцето, но той също казал: съжалявам, госпожа, не е най-успешна моята операция. Друг път са ми били по-успешни операциите. Детето ви ще бъде по-добре, но няма да е съвсем добре. Той няма да бъде като нормален мъж. И докато е жив, все ще се изпуска с извинение. Можете да си представите за едно семейство колко е тежко това като изживяване. Започнах да лекувам детето и той вече е висок младеж, здрав е. Още след първата процедура то каза, че усеща нещо и трябва да отиде някъде, и от тогава той не се е изпускал. Здрав е, свеж е, бодър е, весел е и съм много доволна, че можах да му помогна. А това стана за това, защото аз мога да действам директно върху мозъка и върху централната нервна система, и оттам по нервни пътища се предава на даден орган и човек вече има по-други усещания. Да, вече световна практика е в големите клиники по света да има енерготерапевти, те да присъстват на операции, то сложни операции сърдечни, когато кръвта минава през специални машини, за да може да не се съсирва. И когато енерготерапевтите присъстват на тези операции, операциите са по-успешни. Това е и в Америка, и в Канада, и в Русия, независимо, че тук някои наши медици така гледат неблагосклонно и може би по-малко са чели, но това си е техен пропуск. Но интересно е да разберем как чувствате, как улавяте енергиите, които се излъчват от човешкият мозък. Тези енергийни полета, които се създават около човешкия мозък. Усещам ги по различен начин, но аз мисля за това да не говориме сега. Вие сте работили в реномирани клиники по света. Какво е тяхното отношение към вашата методика? Истина е, че съм работила в различни реномирани болници извън страната. Всички професори, лекари и болни са ме посрещали с радост и са били много внимателни към мен, както и аз съм била много добра и внимателна към тях. С радост бих работила отново в такива болници, защото в тях има много скъпо струваща апаратура и много добре подготвени специалисти, които са специализирали във Франция, в Америка и в други държави. За същността на моето лечение ще говорим в следващи предавания. За сега бих искала да ви кажа, че ми беше много приятно с вас, уважаеми зрители. Благодаря и на господин Христов, че се включи в нашето предаване. Довиждане до следващия път.